Това са уж болните животни. Те са болните животни. Това са болните животни, къде ги измислят. Се ликвидират цяла България. Всички животни днеска при мен, утре при вас. Берете какви са болни. Стадо на 10 години. И то само звезди. Всичко е младо. Дерете да ликвидират България. И гледайте колко агнета вътре имам. Те не знаят какво е труд. Гледайте какви животи дали има болни. Те си го измислиха, без да дават никакви документи. Искат да ги ликвидират. Събирайте се, България. Днеска са при мен, утре са при вас. Цялото Велинградско корито ще ги изтрепат. От им стана кеф. Щото на некой стана кеф. Това са болни животни, така ги дават. Без една жертва. Без една жертва, да нема една умрела овца. Ако са болни, нема да раждат. Нема да раждат овците. Ликвидират цяла България. Няма си ма ягнета. Ето и ягнетата ще снимам. Тук ще имам вътре. Те го измислиха това нещо. Те като са болни, няма да дават служба. Те ако са болни, да какви живот има. Всичко ягнено. Дарете България. Болните животи дали изкачат така. Тия гласове ще не уморят. Ще не разсипат. Дарете какви вид животи, да ги изтрепват. Уж болни. Това са били болни животи. Дарете за какво става въпрос. Това са били болни животи в България. Трябва да те шумират, да не ликвидират. Да нема вървуване. Никога България ще заминава. Ще ги изтрепват наред всички стада. Берете за какво става въпрос. Да знаете, че България върви на гибел. Събудете се, овчари. Не се радвайте. Днеска са при мен, утре са при вас. Ще крътат цяла България. Да мълчат още. Гледайте, не мълчете. Въздигайте се, хора. Въздигайте се. Ще ликвидират. Това е болно ягне. Това е болно ягне. Го водят болно. Гледай какви ягнета съм произвел. И гледат да ги ликвидират.